За какво се сещаш, когато чуеш думата бира? За лято. Сещам се за компанията, за моята си компания. За горка. Каква е ролята на бирата в твоя живот и в какви случаи консумираш бира? С приятели, навън, по заведение, в клуб. По всяко време консумирам. Предимно лятото, когато е топло, доста освежаващо. Действам разтоварващо, обикновено с приятели след работа. Какви са трите признака, по които избираш определена марка бира? Най-важното да е стъклена бутилка. Вкуса, имиджа, компанията. На първо място вкуса, разбира се. След това е марката и дали има заведението. Това също е важно. Кои са любимите ти марки бира? Защо точно тези марки и помниш ли рекламите им? Може би Загорка и Хайникен. Рекламите ги помня. Любимата марка ми е Хайникен и то бутилка. Шуменско, Тубург, Бекс, Загорка, Хайникен. Сещам се за рекламите, да. Хайникен имаха готини реклами. Бразилско да викаш за гол. Българска бира световно ниво. Българско да викаш по съдията. И Шуменско бяха с социалната мрежа на България. Помниш ли някакви иновации в бирата от тази година и какво мислиш за тях? Това лято имаше много плодови бири. Примерно Загорка Fusion с грозде. Не си пих цяло лято, тя беше много готина. Имаше Загорка резерва, мисля, че беше някакво тъмно. Никак не е лошо. Ариана Радлер, Каменица Фреш. Много плодови бири имаше това лято. Ако можеше да поговориш с производител на бира, какво щеше да ги посъветваш? Какво ти липсва в бирата? Харесваме тази тъмната резерва. Ако може да говоря с тях, би ги помолил да се съсредоточат на нея. Бих ги посъветвал да експериментират по-смело и да правят повече видове бира. Нищо не ми липсва. Всичко е окей. Бирата си е добра. Стига да е студена. Светът около нас се промени много напоследък. Какво се промени в твоя живот? Промени ли се качеството ти на живот и как това ти влияе в избора на бира? Промених се много неща. Много повече работя, много развивам се страшно много. Промени се, но на мен ми харесва. Почти нищо не се промени в моя живот, а бирата си е една и вкуса си е същия. Но бирата се остава същата за горка. Благодаря ви. Каква е първата ви асоциация, когато чуете думата бира? Пиене. Първата ми асоциация, като чуя думата бира, в съзнанието ми изниква Загорка. Може би, защото 10 години продавам тая бира и е фактор на българския пазар. Каква е ролята на бирата във вашия бизнес? Мисля, че основна, защото клиентите най-често в моето заведение консумират бира. Реално като напитки взима страшно голямо покритие има. Кои бирени марки са ключови за вас? Най-често продаваната бира при мен е Ариана и Загорка, но напоследък много добре върви Загорка резерва. Тези на Загорка съвсем обяснимо, значи Ариана, Загорка, така нататък, Хайникен. Вие имате възможността да наблюдавате потребителите на бира всекидневно. Според вас, кои са трите фактора, които те взимат под внимание, когато избират коя марка да консумират? Според мен, основното в случая е наложената марка. Новата марка много трудно пробива на пазара. Другото са промоциите, които правят фирмите производители на бира. И третото е реклама и цена. Като има нови марки на пазара, хората са склонни да пробват. Кои бирени активации през 2012 бяха най-адекватни за вас и вашия бизнес? Работя много добре с Загорка. И това не е нагласено. И единственото, което ме вълнува като активации, са тези от страна на Загорка. Намалението на цените, на които те направиха тази година до момента с нас, на повечето техни продукти като акции, бяха доста сполучливи. Като цяло рекламните кампании на Загорка и промоциите на Ариана допринасят много за развитието на бизнеса. Сещате ли се за иновации на пазара на бира тази година и какво мислите за тях? Плодовите бири, не знам дали са тази година, но тази година бяха бум. Това, например, са летните вкусови на бирите. И мисля, че ако продължат да работят в тази посока, ще стигнат много напред. Ако можехте да дадете някакъв съвет на производителите на бира, какво бихте им предложили и какво липсва в бирата? Много ми е воднист. Трябва да е по-гъст. По принцип, ние сме активни във всички игри и промоции на Загорка и бихме искали те да продължат да работят в тази посока. Ние ще се отзовем веднага. Светът около нас е променил осезаемо. Забелязвате ли някаква промяна в поведението на потребителите по отношение на бирата? Не. Освен, че започнаха да консумират лятото много плодови бири, всичко друго си е както си било. Забелязвам, че клиентите са много претенциозни. Затова трябва да бъдем много внимателни, тъй като можем да ги изпуснем.